Задължителен PCR тест за влизане в България. От февруари молове и фитнес зали отварят врати. Доставките с ваксините на Pfizer влизат в график. Ефект върху темпа на вакцинация обаче се очаква едва след март-април, когато получим значително по-големи количества. Темпа на вакцинационният план не зависи от организацията в страната, а зависи от темпа на доставяне на ваксините в страната. Чий е обявението от екипа на Навални? Дворец на Путин. Нищо от това, което е посочено там като моя собственост, не принадлежи нито на мен, нито на мои близки роднини и никога не е принадлежало. Никога. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер! В България да се влиза задължително с отрицателен PCR тест. Тази мярка ще предприемат здравните власти, за да ограничат новия щам на коронавируса, чието разпространение започна от Великобритания. Решението е на Националния оперативен щаб, който заседава с премиера Бойко Борисов и се отнася както за граждани на Европейския съюз, така и за пристигащи от трети страни. Щабът препоръча още магазините в големите търговски центрове, фитнесите, залите за спорт и танци да отворят врати от февруари. България е сред единствените 4 страни в Европейския съюз извън червената зона за заболеваемостта, но новия щам на вируса навлиза навсякъде. Прави доста по-големи бели. Той прелява в Ирландия, до някъде стъпи на континента, най-вече в Нидерландия и във Франция. Постепенно страните в Европа ще бъдат засегнати и то сериозно от него. Новия вариант не е по-опасен и смъртоносен. Първо, най-важно, ваксините му действат. Второ, генетичните методи, които използваме, не пречат, хващат и британския щам. България стои добре в Европа, е оценката на щаба. България е изолиран новия вариант. Това е алармиращ факт, който трябва да заостри нашето внимание. Срещу новия щам всички идващи от трети страни и Европейския съюз ще влизат у нас с PCR тест. По този начин искаме да осигурим територията на Република България и да повишим сигурността на българските граждани по отношение на внасянето на новия щам на коронавируса в страната. Вакцинационният план се изпълнява, като започва тестването на учителите. Вакцинирането сред колегите, работещи в извънболничната помощ, също върви с нормални темпове, няма застояли ваксини. Вакцинирането у нас изглежда бавно заради разделянето на дозите за втора ваксина, обясни премиера Бойко Борисов, който изрази съжаление, че мерките не се спазват. Българските граждани не можем да ги убедиме, че това е много заразно и край на краища има и умиращи от него. С това си обяснявам масовото нарушаване по заведенията, частните партиите, където събират по 100 и нагоре човек. В Германия, Нидерландия и Франция е пълен локдаун според Борисов, а у нас от 4 февруари тръгват учениците от 7, 8 и 12 клас на училище присъствено. Магазините в търговските центрове, фитнесите и танцовите зали да отворят от февруари, обсъди щаба. Седнете още веднъж, ще срещнете с ресторантьорите. Риска е, ако ги освободиме, дори на 40%, допускаме, че ги освобождаваме, трябва много ясно да знаят, че тогава при вдигане на броя на заразените, отново ще бъдат затворени поетапно. От Българската ритейл асоциация призоваха властите веднага да ги отворят, защото 15% от тях вече са фалирали, а дават хляб на 300 000 души. Ние сме загубили някъде около 5 милиона лева приходи за нашата фирма, които 5 милиона са без ДДС. През същото време, ако бяхме работили, щяхме да съберем 1 милион лева, които щяхме да ги дадем на държавата. За заведенията и нощните клубовете първо ще се решава дали да отворят. Ако заработят, но заболеваемостта се увеличи и отново бъдат затворени, според премиера след това много по-трудно държавата би могла да им помогне финансово заради необходимостта Европейската комисия да одобри всяка една помощ. Българската асоциация на заведенията заяви, че отказва среща с здравния министър за евентуалното им отваряне. Те не разбират с какво ресторантите в хотелите са по-безопасни от останалите заведения. Доставките с ваксините на Pfizer и BioNTech вече влизат в график, след като през изминалата седмица цяла Европа се оплакваше от забавяне на дозите и по-малко количество доставени ваксини. Днес в България пристигнаха малко над 14 000 дози от тази ваксина. От логистичния център те бяха разпределени до всички
точки в страната, където могат да се съхраняват. Това е петата доставка на ваксини у нас. От Pfizer сме получили малко под 68 000 дози. От Moderna само 2400. Вакцинираните с първа доза обаче са едва 21 533 души. Втора доза са получили 4610 от тях. Европейската комисия поиска до лятото 70% от възрастните в една страна да са вакцинирани. Възможно ли е обаче това? България има възможността на ден да вакцинира от 50 до 100 000 души. Организацията е създадена, включени ще бъдат включени личните лекари, включени са лечебните заведения, включени са мобилните вакцинационни екипи. Според изчисления на изданието Политико, ако се запази досегашния темп на вакцинация, България ще достигне тази цел през 2040 година, докато Румъния ще успее до края на 2022. Изданието взема като база за изчисленията си средният брой вакцинирани през последните 7 дни – 1139 души. И уточнява, че за да обхванем 70% от възрастното население на ден, трябва да вакцинираме над 33 000 души. Темпа на вакцинационният план не зависи от организацията в страната, а зависи от темпа на доставяне на ваксините в страната. За първите две компании, които получиха разрешение, се очакват около 4,5 милиона дози, което означава, че 2,2 милиона от населението със сигурност могат да бъдат вакцинирани до края на годината. Ако одобрение получат 5 ваксини, до края на юни ще бъдат имунизирани 2 милиона и половина души. Нашите очаквания са за след средата на март, април вече да имаме значително повече количество от това, което получаваме към момента. По данни на Политико, темпът на вакцинация у нас е най-ниският за Европа – 0,38 на 100 души, докато Малта на всеки 100 души е имунизирала поне 4-ма. Всичко зависи от това кога ще получат разрешение за употреба ваксините. Само през февруари от ваксините на Pfizer чакаме 83 000 дози, а през март 104 000. От Moderna още тази седмица трябва да пристигнат 3600 дози. Нов обрат на политическата криза в Италия. Утре сутринта премиерът ще връчи оставката на правителството на президента Серджо Матарела. Джузепе Конте няма за цел да предизвика предсрочни избори, а се надява да получи мандат за съставяне на ново правителство със стабилна парламентарна подкрепа. Кризата започна миналата седмица, когато партията на бившия премиер Матео Ренци напусна управляващата коалиция заради несъгласие с политиката на кабинета. Конте получи вот на доверие в двете камари на парламента, но няма гарантирано мнозинство в Сената. Сега Пет звезди и Демократическата партия подкрепят Конте за съставяне на трети кабинет, но рискът от предсрочни избори остава. Владимир Путин отрече да има нещо общо с комплекса на брега на Черно море, за който фондът на Алексей Навални направи разследване, озаглавено Дворецът на Путин. В онлайн разговор с студенти руският президент нарече незаконни и опасни протестите в подкрепа на арестувания опозиционер, които в събота привлякоха десетки хиляди хора в цяла Русия. За близо седмица филмът за Двореца край Геленджик има над 87 милиона гледания в YouTube. Наложи се Владимир Путин лично да увери, че няма нищо общо с луксозния комплекс и дори не познава някой от хората, за които се твърди, че са го финансирали. Сега сред топ видеята в YouTube има филм за разследване, че вие имате дворец в Геленджик. Владимир Владимирович, вярно ли е това? Владимир Владимирович, правда ли е? Вижте, не съм гледал този филм поради липса на свободно време, но прелистих подбрани видеоклипове, които ми донесоха помощници. Веднага ще отговоря на вашия въпрос. Нищо от това, което е посочено там като моя собственост, не принадлежи нито на мен, нито на мои близки роднини и никога не е принадлежало. Никога. Между другото, тази информация се разнася в течение на повече от 10 години. Сега има удобен случай. Сглобили са всичко и са решили с тези материали да промият мозъците на нашите граждани. Всички имат право да изразяват своята гледна точка, но в рамките на закона, каза Путин по повод протестите за освобождаване на Навални. Никой не бива да прибягва към такива събития, за да изпълни свои амбициозни задачи и цели, особено в политиката. Така не се прави политика, поне отговорна политика. Масовите митинги напомниха за мобилизирането на опозицията срещу Путин през 2012. Има коментари, че те са предизвикателство за Кремъл.
Върховният представител по въпросите на сигурността и външните работи Жозеп Борел заминава за Русия в началото на февруари, за да предаде на руските власти посланието на Европейския съюз за освобождаването на Алексей Навални. Министрите на външните работи заседаваха в Брюксел и решиха, че ще обмислят одобряването на санкции, ако Навални не бъде освободен от арест. В срещата участва и българският външен министър Екатерина Захариева. Арестът на Навални е още едно доказателство за потъващото гражданско общество в Русия, каза след срещата Екатерина Захариева. Жозеп Борел, знаете, има планове да посети Москва. Това беше планирано посещение. И призива от всички към него беше при посещението си да отправи този ясен сигнал, че за да имаме конструктивни отношения с Русия, това посегателство срещу мирни протестиращи и срещу опозиционни лидери трябва да престане. Въпросът за санкциите ще бъде обсъждан, ако Навални не бъде освободен от ареста. Знаете, че Европейския съюз скоро одобри и съветът санкционен режим, свързан с нарушаване на човешките права, който не да бъде срещу държави, а да бъде срещу конкретни лица, които нарушават или допринасят за нарушаване на човешките права. Но за санкции срещу Русия като държава няма съгласие в съвета и не е обсъждано. Външните министри обсъдиха и помощта при осигуряването на ваксини за държавите от Западните Балкани и от източното партньорство, но за целта трябва първо да бъдат осигурени количествата, които са договорени за самите държави от Евросъюза, каза Захариева. Само за страните от Западните Балкани са необходими поне 1,5 милиона ваксини само за медицинският им персонал. Съединените щати до часове Камерата на представителите към Конгреса ще внесе официално в Сената обвинението срещу Доналд Тръмп за подстрекателство към бунт заради штурма на Капитолия. Така ще бъде поставено началото на безпрецедентната втора процедура по импийчмент срещу американски президент. Вотът в Сената, където демократите вече имат мнозинство, може да доведе до забрана за Тръмп да заема политически постове. Процесът ще започне на 9 февруари. Обвинители са 9 конгресмени демократи. Междувременно американска компания за машини за гласуване съди адвоката на Доналд Тръмп, Руди Джулиани, за 1,3 милиарда долара за клевета. Поводът е кампанията на лагера на Тръмп с твърдения за мащабни измами на президентските избори. Самият Джулиани твърди, че е атакуван, защото се възползва от свободата на словото и защитава клиента си. У нас лавинната обстановка продължава да бъде сериозна, предупреждават планинските спасители. Според тях основната причина за смъртта на 18-годишния фрирайдер, който загина вчера в един от улеите на връх Тодорка, е подценяване на условията в планината. Момчето е било екипирано с всичко необходимо, но въпреки бързото пристигане на спасителите, не е било възможно да бъде спасено заради терена и огромната маса на лавината. Борба за оцеляване, борба за оставане върху повърхността на снега по всяка възможен начин. Трудно могат да бъдат описани емоциите, когато си очи в очи с лавина. Трудно е и да се опишат с няколко изречения правилата за оцеляване. Границата какво може и какво не може се очертава от думите образование и знания. Първо трябва да се научим да разпознаваме кой терен е лавина опасен. Не всеки терен е терена, който произвежда лавина. В общи линии хората трябва да знаят кое е наклона, който е опасен. Той е над 30 градуса. А второто нещо е да се научим да виждаме къде терена е такъв, че може лавината да се движи по него и къде можем да сме в сравнителна безопасност. Добрата екипировка не дава 100% гаранция, че човек ще излезе жив и здрав от лавината. Това показва и случаят с загиналия фрирайдър. Могат да дадат някакъв минимален шанс нещата да се развият по друг начин, но когато става дума за такъв терен, за толкова масивна лавина, за толкова тежка лавина, нищо не помага. Заради опасността от лавини в планините у нас се използва система за контролираното им сваляне. Не мога да кажа кога последно е използвана, но знам, че цяла зима се използва системата. В България, която се рекламира като добра дестинация за зимен туризъм, няма зони за практикуване на фрирайд. Спорт, който през последните години набра голяма популярност. В редица световни дестинации такива зони има и се поддържат. В тези зони има сериозен насочен поглед от специалисти, които казват в кой момент имаме опасност. И съответно, когато нещата са наистина неблагоприятни, се издават по-активни предупреждения, понякога се предприемат мерки за слагане на ограждения.
И ако липсата на регламентиран терен не ви спира да практикувате този спорт, специалистите съветват да навлизате полека в него, а до себе си да имате хора с голям опит. Току-що стана ясно, че Сдружението на заведенията в България сваля доверието си от здравния министър Костадин Ангелов и иска неговата оставка. Продължаваме да следим темата и в новините сутринта. Наполовина е намалял броят на турските туристи у нас през миналата година спрямо предходната заради пандемията. Това стана ясно на среща на турския министър на културата и туризма Мехмет Ерсой с министър Марияна Николова. В същото време за българите Турция остава номер едно като предпочитана дестинация. За какво се договориха днес двамата министри, вижте. Над 1 милион и 600 хиляди българи са избрали Турция за почивка през 2019 година. Дори и след обявяване на пандемията сме били в челната тройка на чужденците, посетили южната ни съседка. Това съобщи министър Николова, като предупреди, че тази година се очертава да е непредсказуема заради коронавируса. Очаква се пренастройване на предпочитанията на туристите и любими дестинации, които са много популярни сега, да останат на заден план. Туроператорите ще трябва да проявят изобретателност и въображение, като проектират маршрути, които избягват претоварените туристически зони, тъй като пандемията наложи клиентите да очакват по-обмислен подход към самия дизайн на пътуванията. Турция първа в Европа започна да прилага система за сигурност и безопасност на туристите и въпреки пандемията имаме ръст на броя на туристите. Доволни сме, че българите сте на второ място в момента сред туристите, посетили страната ни. Представители на туристическия бранш у нас заявиха на срещата, че не само популярните дестинации ще се променят, но пандемията ще повлияе и на начина, по който хората пътуват, на избора им на превозни средства. Необходими са бързи промени в предлагането на туристическите услуги, малко познати дестинации и нов модел на настаняване, обособяване на части от къщи за гости или цели етажи от хотели, за семейства или за групи от приятели. Двамата министри обещаха да работят за по-лесно издаване на визи на турски туристи, идващи у нас. Съдът остави в ареста тримата пловдивчани от Столипиново, обвинени в пране на пари и търговия с имитации на маркови спортни обувки през 4 различни сайта. Печалбата била влагана в строителство на пищен ритуален дом и скъпа 4-етажна кооперация без всякакви документи. Става дума за поне 700 000 лева до сега. Схемата е действала в продължение на години, а в основата и са двама брати и родителите им. Единият брат още се издирва. В таен склад, маскиран зад стена на магазин за обувки, разследващите открили фалшивите маратонки на стойност над 600 000 лева. В съдебната зала стана ясно още, че в схемата са вербувани и две така наречени мулета, социално слаби хора, които са се подписвали като изпращачи в спедиторската фирма и са получавали сумите от продажбите при наложен платеж. Незаконна дейност продължила от 2018 година до момента на задържането. Предвид високата обществена опасност както на престъплението, така и на обвиняемите лица, които са свързани помежду си, доколкото имат близки родствени връзки, обвинението счита, че адекватната мярка спрямо тези лица на този етап от разследването е именно задържане под стража. Нерегламентираното сметище в река Искър до Своге вече е изчистено. Операцията е струвала 185 000 лева, но за редовното почистване на реката ще трябва целево финансиране. В Асеновград също работят по разчистване на незаконно сметище. След седмица работа, плаващото сметище край Своге, което се образува с повишаването на водите на река Искър, вече е разчистено. Събрани бяха 560 тона буклук и около 160 кубика дърва. Вчера в 7:30 почистването приключи, а времето наистина ни създаде така малко неприятности, тъй като се заледи и беше по-трудно. Иначе щяхме да свършим и по-рано. Искам да кажа, че само таксата в депото в Костинброд е над 70 000 лева за този буклук. Пари обаче трябват и на областната управа и на общината, за да може да не се стига до състоянието на река Искър, в което тя беше само преди броени дни. Общината търси средства от държавата за поддържането в урбанизираната територия, а областната управа за поречието извън нея. Пари за почистване на нерегламентирани сметища искат и от община Асеновград, където всеки месец на общината се налага да разчиства незаконно сметище край околовръстния път.
Средствата, които биха били нужни на община Асеновград, са около 100 000 лева, за да можем да почистим всички нерегламентирани замърсявания, защото след всяко почистване, времето, за което се образува ново сметище, е много бързо. Повече от 10 години около връстния път на Асеновград и района на новото гробище се засипват с боклук. А глобата за изхвърляне на отпадъци на нерегламентирано място е от 50 до 500 лева. За да ограничат трупането на боклуци в подобни незаконни сметища, от Екоминистерството вече ще разчитат на Националния координационен център към ведомството. Постижение на български ортопеди. За първи път медици от специализираната болница в София смениха бедрена кост и две стави на дете с тумор в бедрото. Екипът твърди, че поставянето на така наречената мегапротеза било единственият шанс да спасят живота и крака на 13-годишно момиче. В началото на миналото лято шестокласничката Райна напипва малка бучка в лявото си бедро. Не ме болеше нищо, само ден на ден порасваше. След множество изследвания лекарите поставят диагноза – злокачествен тумор, който обхванал цялата бедрена кост. Химиотерапия лъч направиха, тъй беше надуто тъй крака, ама с химията отчезнато и нещо. Налага се операция за премахване на тумора. Отстранихме един злокачествен тумор, локализиран в бедрото, заедно с цялата бедрена кост. За да може да живее нормално, лекарите поставят на Райна така наречената мегапротеза, изработена е специално за нея в Германия. Замества бедрената кост, колянната и бедрената става. Тя се очаква да води един пълноценен начин на живот с добри движения в тазобедрената и в колянната става. Уникалното е това, че за първи път при дете от изцяло български екип се прави тази операция в България. Такава операция у нас е правена и друг път, но на възрастен пациент и под наблюдение на лекар от чужбина. Протезата на Райна струва около 40 000 лева. Платена е от здравната каса. Аз се страхувах. Аз 7 часа плача тук, ревя. Благодаря за всички лекари. Мина успешно операцията. Войната с тумора обаче продължава. Още утре Райна заминава за нов курс химиотерапия в Пловдив. Сега ще разнообразим с последните модни тенденции. Пишни, златни рокли, украсени с зодиакални знаци, символи на картите Таро и средновековни замъци. Така тръгна седмицата на висшата мода в Париж с колекцията на Диор. Мария Грация Киури, първата дама, главен дизайнер на модната къща, сякаш напомня, че нейният създател Кристиан Диор се допитвал до гадателки. Във филма оживяват персонажите на картите за гадаене. Справедливостта седи на трон. Глупакът показва правилното решение, а обесеният – верния път. Всички са връчно ушити одежди от брокат, тюл и златно ламе, а силуетите са вдъхновени от епохата Ампир. Тази атмосфера е в унисон с странното време, в което пандемията лиши света на модата от публика, но заснемането на колекциите, за представянето им онлайн, създаде нови възможности. За финал кадри от зоопарк в Южна Корея, а в главната роля е първата панда, родена в корейски зоопарк. В началото на януари 6-месечната Фубао за първи път беше показана пред света. Заснетото с нея видео вече е гледано над 4 милиона пъти в YouTube и има над 7 хиляди коментара. Родителите на малката панда са пристигнали в зоопарка от Китай през 2016. Така, завършваме. Спокойна вечер.